И тъй като държавата в конкретния случай не си пълни бюджета само единствено от ДДС-то върху високите цени на тока, но си го пълни и по друг начин, като притиска страшно много бизнеса, тя реално в момента се къпе в пари. Не е ли парадоксално това? Предприемачите последните 3 месеца на миналата година бяха буквално смазани от десетки хиляди проверки, които хванаха абсолютно целия спектър на българския бизнес. Между другото, когато дойде на вас служебното правителство, беше казано, че няма да се продължава с практиката, която беше от времето на ГЕРБ и на така нареченото ВМРО, да се тероризират малките бизнеси и да се пращат проверки от НАП на фризьори, на ресторантьори, на хора, които притежават баничарници или, примерно, да кажем, имат хлебарници и работят един или двама души вътре. Само че се окажа, че това не е така. Всичко това може да е добре за държавния бюджет, но е изключително неприятно и изключително лошо за хората, които пълнят бюджет. Точно поради тази причина и аз съм изключително разколебан в момента, защото зеления сертификат е един проблем, който е свързан с основно човешко право, правото на свобода на избор, което на нас не беше ограничено. От друга страна обаче, в момента е поставено на въпрос чисто физическото оцеляване на нацията. И то не е свързано само единствено с сметките за ток. Аз всеки ден, когато съм в парламента и като наблюдавам веселото безхаберие на хората, които управляват държавата от четворната коалиция, които, между другото, очевидно са си обявили съревнования кой ще бъде по-мълчалив, когато стане въпрос за някое непопулярно решение, включително дори и тези, които основно ги внасят от страна Продължаваме промяната, те дори не отговарят на критиките от наша страна. Правят се все едно, нас ни няма и не съществуваме. Което е повече от показателно за това какви хора ни управляват, уважаеми сърродници. Управляват ни хора, които мислят себе си за богоизбрани. Аз, между другото, честно да си призная, мислех, че все пак влизането на нови хора, които не са обременени от досегашните политически практики, ще доведе все пак до една наистина качествена промяна, най-малкото в взаимоотношенията между отделните политически сили. Оказа се обаче, че или много бързо са се разболели от звездна болест и са се помислили за богоизбрани, или просто още от самото начало са си били такива. Аз наистина, вярвайте ми, останах изумен, като видях как хора, които и до ден днешен съм сигурен, че освен майките им и близките им родини, никой друг не ги познава, в един момент започнаха да се държат така все едно в джоба им е ключа за световното управление. И тук не говорим за министри, тук говорим за редови депутати, на които не вярвам да им запомни някой името до края на мандата, който очевидно се очертава да не е много дълъг на това Народно събрание и на този кабинет. Така че и на мен, и на всички нас от Възраждане ни предстои да вземем едно много тежко решение. Ако в следващите няколко дни не получим отговор за това дали ще продължи работата на работната група, имайки предвид, че ние буквално сме засипани от най-различни, как да ги нарека, те даже не са молби, те са отчаяни апели за помощ и е много, много тежко и много трудно да разговаряш всеки ден с хора, които наистина са поставени на ръба на оцеляването, обаждат се, плачат, пишат трогателни писма. Ние ще бъдем изправени пред ситуация, в която неминуемо ще трябва да излезем за своите права. Неминуемо ще трябва да излезем за това да можем да живеем нормално. Изключително неприятно обаче, че това ще се случи само няколко месеца, след като от държавното управление беше свалено правителството на ГЕРБ и на ВМРО, което превърна управлението в нещо частно. Превърна държавата едва ли не в лична собственост. Има нещо много сбъркано очевидно в българския политически модел, защото дори и думите и всичко останало, което се говори с много голяма пломб за промяна и така нататък, изключително тежко се разминават с практиките. Все пак, решението, което ние ще вземем, ще бъде в интерес на всички български граждани, защото когато дойде високата сметка за ток, тя е една и съща за всеки един, който иска да живее на топо през зимата, без значение дали е гласувал за Продължаваме промяната, за Възраждане, за ГЕРБ, за БСП или за който и да било. Ние ще предложим решения, преди да тръгнем към най-крайната мярка. Решения, които
смятам са разумни и които, между другото, би трябвало да бъдат приети от останалите в Народното събрание. Ще предизвикаме разговор по темата. Смятам, че всички проблеми трябва да бъдат разрешавани с разговори, не с протести. Протестът е последното средство на безсилния човек, който вече не може и няма надежда, не може да се справи по друг начин и няма надежда, че някой го чува. Само че защо винаги нещата трябва да се случват след протести в България? Няма да се поколебаем да стигнем и до там. В момента наша работна група приготвя предложенията, които ще внесем следващата седмица, най-късно до края на седмицата, и които ще имат за цел да предложат пакет от мерки, с които да се намали натиска върху българските предприемачи и върху българските битови потребители. Ако обаче те не бъдат приети, няма да ни оставя друг извор. Също така вчера внесохме, понеже го обещахме още преди месец и след работа нашата работна група успя да свърши тази задача, внесохме поправки в закона за данък добавена стойност, с които поправки предлагаме да се премахне ДДС-то изцяло за храните от малката потребителска кошница, т.е. основните хранителни продукти, за книгите и за лекарствата. Когато държавата не може да взима, а не може да дава, то поне да не взима. Защото аз ви обясних преди малко как всъщност се пълни в момента държавния бюджет. Не е честно това. И същевременно забележете, освен че имаме свърх излишък за тази годишния бюджет, за следващата година се предвижда пък свърх дефицит. Близо 9 милиарда лева, от които 7 милиарда искат да изтеглят заем. Тепърва ни предстоят много тежки спорове по този въпрос и в Народното събрание, пък и преди това вече в комисията, която ще го гледа по бюджет и финанси в парламента. Защото аз не смятам, че българският народ трябва да бъде обременяван с кредити, които няма да бъдат изплащани от Асен Василев и Кирил Петков. Те ще бъдат изплащани от нас, както кредитите, изтеглени от Борисов и неговото правителство на стойност над 16 милиарда лева, се изплащат от всички нас. Всъщност, всички нас ще се изплащат и от внуците на внуците ни, както вървят нещата. Така че следващата седмица ще ни предложи доста, доста сериозни теми за размисъл и решения, които няма да са лесни, но които ние ще вземем в крайна сметка, защото за това сте ни пратили в Народното събрание. Задачата на Възраждане е да решава проблемите на България. Ще направим всичко необходимо, за да се случи това нещо и сме готови да стигнем до края, независимо от това какво казват нашите противници и с каква точно помия, с толкова точно клевети ще ни заливат. Защото в крайна сметка ние имаме един единствен интерес и това е българския национален интерес. We'll be right back.